Дръжката се разтегля, позволява добър захват и доста добро изгребване. За първи път от няколко години планинските спасители от Благоевград получиха дарение. То е направено от ВИК дружеството в града и е под формата на оборудване. Професионалните лопати, каски, карабинери и въжета са особено необходими на отряда. За последните няколко години, поради кризата в България, хората може да имат желание, но нямат възможност да помогнат. Но чудно е защо в Благоевград големите фирми не могат да отделят някакви средства, дори минимални, с които да помогнат на такива организации като нашата. Туристите трябва да бъдат скиори, сноубордисти трябва да бъдат и предпазливи, внимателни, да се съобразяват с зимните условия. Планинската спасителна служба е част от структурата на Българския червен кръст. Основната й задача е оказване на помощ при инциденти в планината. Спасителите работят изцяло на доброволен принцип. Качествената екипировка спестява време по време на спасително мероприятие, както и щади живота на самия спасител. Това е един жест, който за нас е много ценен. В началото на активния сезон спасителите дават денонощни дежурства. При акции и спешни случаи евакуацията на пострадалия до най-близкото лечебно заведение е задължителна. През цялата година имахме доста случаи, при които реагирахме бързо и адекватно. Помогнали сме на десетки хора. Последната беше изключително трудната акция в Бели Ули за отряда, дето за съжаление репатрирахме загинала туристка. Ако сте решили да посетите планината през зимата, не тръгвайте сами на преход. Носете необходимата екипировка и следете метеорологичната обстановка, съветват спасителите.